Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Secret Neighbor. Преди да започнем, не забравяйте, че може да използвате промокода PACTA за 10% отстъпка в OZON.BG, а линк към техния сайт може да откриете долу в описанието. И така, ето че започваме с първата игра, където аз ще бъда съсед. Тези хора какво стоят? Хайде, раздвижете се! Раздвижете се, мили мой! Ще следя някой от тях, докато не остане сам. Защото така ще се издам. Ето, например, този тук. Хвърлям го! Веднага се превръщам на съседа и го спипах. Само че това дете се опитва да го спаси. Така, дали ще успее? Не успя! Сега и тебе ще те спипам! Ела тук, ела! Ела ми, ей, къде си? Добре, правя се отново на дете. Чакайте бе, какво дете? Само съседа. Само като съсед. Ям тази бисквитка за сила. Тичам, хванах го. О, не, този ще го спаси. Не ме хвърли. Пропусна, боже мой, какъв позор само. Така, отново се правя на дете. Това, приятелче, ще скача през прозореца. Окей, падна. И не оцеля. Край, спипах те. Съжалявам, приятелю. Мъртъв си. Уоу, убих трима човека адски бързо. И мисля, че остана само едно последно дете. Ето там. Окей, приятелю. Идвам за теб. Ето го. Чакайте да си сменя това. Здравей! Спокойно! Аз не съм съседа. Чакай. Ела тук, бе! Оцелих го! И той ме оцели! Хвани го! Пропуснах! God damn, не! Ела! Абе, я не ме хвърляй! Стой тук! Стой, ще те спипам! Не мога да го хвана! Хванах подарък! Оцелих го! Мой си! Не! Разкарай се! Оле! Какъв цирк само! Взех му стола! Оцелих го! Хайде, защо не ми дава да го хвана? Боже ти, да не си намазал с масло, бе, човек! Ела! Какво? Не ми дава да хвана детето! Ама то аз съм дете, бе! О-оу! Чакайте, ето сега вече! Така, ела! Къде си? Застана въгъла! Добре, хвърлям те! Готово! Най-накрая! Изобщо не забелязах, че все още съм дете и просто си го хвърлям. Йес! Избих ги всички! Най-доброто съседче, а? И така започваме втора игра, където обаче аз ще бъда дете. И сега трябва аз да бягам. Директно отивам. Вторият етаж обаче е затворен от тази страна. Тук няма ключове. Окей. Нека проверя в киностаята. Тук няма... жълт ключ! Окей. Добро начало. Нека го вземем. И директно отивам да отворя първият катинар. Тук обаче е и съседът. Отварям го и директно трябва да се чупя от тук. Откъде мога да се измъкна обаче? Ох, чакайте, че паднах няколко пъти много лошо. Ето насам. С Богом, приятели. Сега ще мина през туалетната. И от тук ще мога да се кача на вторият етаж. Ето отсам. Така, само че мога да пребъркам библиотеката преди това. Чакайте да не бързам. Може и тук да намеря някой друг ключ. Няма. Мразя, когато всички шкафове са празни. Това какво е? Още едно снакче. Окей, не ми трябва. Тук няма нищо. Добре. Някъде из книгите дали няма шанс да намеря? Никаква идея. В този килер има ли нещо? Не. Окей, нека проверим тази стая. Съседът пак гони някой. Чувам някакви странни звуци. Уоу. Тук има много неща. Но не и ключ, което е малко гадно. Нека проверим в съседната стая, която беше някаква спалня май. Да, точно така. Детска спалня. Няма нищо. Много лошо. В този гардероб също няма нищо. Така. Ето тук. Я да се кача да погледна на тези рафтове. Имаме меченце. И нищо полезно като цяло. Окей. Тук имаме стена. Чувам крясъци, сблъсъци.
Това не ми харесва. Явно все още се гонят другите. Аз тук си претърсвам стаите. Ух, нека затворя вратата, защото се притеснявам. Обикновено понякога, ето тук отгоре има ключ. Нека проверя. Сега няма нищо. В този шкаф празно. Оу, син ключ. Супер. Ето че намерих вторият си ключ за тази игра. Ще продължа да търса. Ако имам късмет, може да попадна на още един ключ. Опа, чакайте, че си хвърлих фенерчето. То не ми трябва толкова много, но с него имам по-голяма видимост. Така, сега ще се върна в... Ще се върна, ама друг път. От тук е заключено. Нека проверя в тези шкафове. Няма нищо. Чувам съседа. И то го усеща много близо до мен. Ето тук ще мина сега. Така, я да видим. Тук ли са още другите? Няма ги. Окей, мога да се възползвам от това и да отключа едно катинарче. Ето така. Само два катинара са отключени и то от мен. Супер. Значи, че си върша работата доста добре. Продължаваме да търсим. Отидох в гаража. Тук обикновено обаче няма нищо. И този път отново няма нищо, което е лошо. Добре, ще се наложи да се кача на вторият етаж, въпреки че не искам. Чувам ужасяващи звуци. Няма ключ, ами тук. О, още един ключ! Еха, три ключа открих. Това не го бях правил до сега. Справям се невероятно, обаче имам и доза късмет. Което е добре, защото вчера на педото нямах никакъв късмет. Ето така, и остана един единствен ключ. Някой е успял да открие, което е добре. Не съм единственият, който работи като хората. Еха, тук още някой се изпарил тук. Което значи, че съседът е бил. О-оу. Знаете ли, че може и да съм останал последното дете? Нека си взема нещо в себе си. Чакайте, и фенерчето ми трябва. Видях някакво дете. Веднага се втурнах в обратна посока. Това може би е съседа. Никаква идея, хора. Но след толкова много открити ключове, изобщо не искам да умирам. Трябва ми последен червен. Окей, малко съм притеснен. Не знам откъде може да ми изскочи този дявол. Има гарга! Горе! Как мога да се кача обаче до там? Има ли някакъв начин отвън да стигна догоре? Нека проверим. Май няма да има така като гледам. Окей. Ще вляза през главният вход. Олеле, тук има фенерче, което е загубено. Последен ключ ни остава. Добре, аз как мога да се кача до този етаж? То всички врати са заключени. Нека проверя в стаята на съседа. Обикновено тук имам късмет и намирам някой ключ. Изглежда, че никой не е бил в нея. И разбирам защо. Така. Няма нищо. Боже. Ако видя дете, просто тръгвам да бягам. Чувам стъпки. Това не ми харесва. Напрежението е на макс. Ето там! Тук има ключ! Къде го видя този ключ, бе? Добре! Къде тук тази гарга видя ключ? Не мога да разбера. Или по-скоро е имало ключ? А, не. Няма. Ами отдолу? Няма и отдолу. Ах, прецакаме. А! Кой си ти? Кой си ти? Мале! Не! Съседе, ти ли си бе, човек? Нямам никаква идея. Този ме хвърля обаче. Тръгвам да бягам. Съседа! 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 Той е! Няма на къде да бягам! В задънена улица съм! Боже, не! Спипан съм! Спипан съм! Аз съм последното дете, нали?
Да. За жалост аз бях последното дете. Открих цели 3 ключа! И само един единствен човек е открил един друг. Много зле са се справили останалите. Окей, започваме следващата игра. Където отново съм дете. И ще дам всичко от себе си. Този път да се измъкнем. Така. Абе, тук ключ имаше? Не, привидя ми се нещо. Така. О, не! Не! Та няма да стане. Този започва да ме хвърля в самото начало, което значи, че може би той е съседа. Иначе нямам причина да ме хвърля. Аз просто си търсех. Приятели! Ето готова приятел отново. Не, стой далеч. Не искам неприятности. Тук това е заключено и това. Добре, аз вече малко се стресирам. Нека малко си почина. Изглежда, че никой от тези деца не е съседа. Може би мога да се успокоя малко. Така, я да видим какво имаме насам. Нищо интересно. Някой изпищя лекичко. Тално изгубих представа къде да търся ключове. Просто хората навлизаха навсякъде. И не знам в коя стая са били и в коя не са. Аз влизам отново в съседската стая, защото преди не успях да я довърша. Оле-ле боже. Когато чуя някакви стъпки, просто откачам. Я да видим тук. Така на спокойствие, няма нищо. Нищо. Опаля. И тук няма. Ех бе! Добре, късметът ми изчезна. Така както преди намерих толкова много ключове, така и сега не мога да намеря нито един. Току-що се отвори нещо. Я да видим в тази стая. Така, в този шкаф няма нищо. Долният няма и горният също. Тук празно. По рафтовете? Какво е това? Някакъв маркер? Не. Nintendo. Окей. Тиган. По-скоро тенджера. Я да видим какво имаме тук. Може би в един от тези шкафове има ключ? Не. Добре бе! Защо понякога ги намирам, а пък друг път изобщо не намирам нито един? На толкова ли трудни места ги слагат тия ключове, бе? А, ето намерих един. Супер. А, само трябва да стигна... Не. Точно ти ме преследваше преди. Детето на съседа. Дали пък не е и съседа? Не знам, но тръгвам да бягам. Лели, изтървах си фенерчето. Няма що. Без дисках, взех подарък и изтървах фенера си. Отключвам това. Последен ключ. Този път останалите се справят добре. Този приятел ме преследва, което не ми харесва. Не. Разкарай се от мен. Какво искаш бе, човек? Изчезни от живота ми. Уцелих го. Не знам дали е съседа. И yes! Току-що дете успя да избяга. И всички спечелихме. Погледнете. Единствено този човек е умрял и единствено той не е открил ключ. А всички останали сме открили по един ключ. Съседа не е бил човекът, който си мислех, а е бил ето този. Но няма значение, важно, че не успя да ме хване и спечелихме. До тук ще приключвам с днешния епизод, надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да струшите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря, че гледахте. Бай-бай!